Овари, амаре животосте. И Божието Слово казва как да укрепим църквата днес. В Деянията на апостоли 2 глава 4 до 42 стих казва така: и те постоянстваха в поучението на апостолите и в общението, в разчупване на хляба и в молитвите. Нека Господа ни благославя. Укрепване на църквата днес трябва да има молитва. Те казва Божието Слово, постоянстваха в поучението. В какво поучение, брати и сестри, те постоянстваха? Те постоянстваха в поучението на апостолите. Апостолите, което приеха от Господа, това предадоха на църквата. И църквата днес трябва да бъде здрава, обаче за да бъде нас църква здрава, е нужно постоянство. Нужно е молитва.